всички са добре дошли днес на Денят на репродуктивното здраве, който сдружение за чак. В областта на репродуктивната медицина, асистираната репродукция, диагностиката и лечението на стерилите. Винаги сме имали нейната безрезервна подкрепа без значение от вземания пост. Тя е народен представител, щампара за асистиране на репродукция, че в нейно лице ние имаме един изключител, нашите лекари, които се грижите денонощно за нас. Благодарение на вас, репродукционни съдушки на ще дойдат на едни момчета с много големи сърца. Това са мъжът от 2000 лева, защото те играят благотворително за нас. Първото, което трябва да знаете, че не бива да се отчаиват, решение има и те трябва да го търсят. Решението е, както вие казахте, вече когато знаят, че имат някакъв репродуктивен проблем, те да се насочат към конкретен специалист. В България има ли много двойки, които имат такива проблеми на последък? За съжаление и статистиката в България, и в Европа, и в световен мащаб е една и съща. Да, има много двойки с репродуктивни проблеми. Преди 2 години правихме официално проучване, Сдружение за чати, и се установи, че около 145 000 двойки имат репродуктивни проблеми в България.